Маринела Неделчева. Уча в две магистърски програми във Варненски свободен университет. Данъчен и митнически контрол е едната магистърска програма и счетоводство и финансови отчети. Днес имахме лекции, практически семинар с госпожа Колева и това, което най-лично мен ме впечатли, е тази програма за набиране на човешки ресурси, като техен партньор ще бъде Варненски свободен университет. Това е чудесно за студентите, защото те, освен че ще получат теоретичните знания в университета, то те ще получат и практическите знания. Бих пожелала на бъдещите студенти на Варненски свободен университет на първо място да са здрави и на второ място да знаят, че тук ще намерят правилните специалности. Ръководството е намерило умело специалностите, които в момента се реализират на борсата на човешкия труд. Много правилно са ги формулирали. Специалистите, които работят в тези специалности, са изключително добри специалисти. Не само на теория, те нещата ги казват и на практика. Много насочени са всъщност точно към практическата част, с конкретни казуси, с конкретни примери. И това ще им пожелая.